Ще си кажем добър вечер на 14 септември 2024 година, кръстотен между уважаеми дами и господа, на едно прекрасно събитие, чието начало поставяме точно в този момент. Точно в тази минута и точно в тази секунда ще се подобрим в магията на любовта, в магията на щастието, в хармонията на това как две души могат да бъдат сплетени в едно цяло. Имам чест и привилегия да посрещна не като мъжеци, а като най-модните кумове, Десислава и Недялко! А подигнете хубавете, подигнете ги си да чуя много за хубавете тази вечер. Искам сега да ви помоля да се изправим на крака. Всички ние, които сме в този ресторант, да се изправим на крака, да се въоръжим с най-силните аплодисменти и най-силното викане, което може да направим. Защото сега, горни, щастливи, невероятни, вече като едно цяло, ще посрещнем в ресторанта най-младото семейство в целия свят и цялата галактика, Раница и Маньо Милеви! Шум, аплодисменти за младото семейство да ни чуя! Знаете ли, казват, че когато човек очаква дълго нещо, времето, до което трябва да се случи, то е безумно дълго. Да, обаче, когато то се случи, то тогава животът има своят смисъл. Мило младо семейство, на прага на бялото платно, на прага на един път, по който ще вървите от тук нататък, вече рали като едно цяло. Няма по-голямо щастие от това да държиш ръката на своят избранник. Няма по-голяма магия от тази прекрасницата, наречена любов, и тя да бъде онази орисница на вашите дни от тук нататък. Знаете ли, 14 септември 2024 година ще бъде само официалното начало на вашата приказна любов. Казвам официално, защото любовта не се ражда в един миг. За да се роди една любов, трябват двама души. Трябват щастие, трябват вяра, трябват четири очи, трябват безбройни залези, трябват безбройни изгреви, трябват предизвикателства, премеждия, трябват хора. Трябва всичко. А вие го имате. Затова погледнете се очи в очи двамата и си кажете, че това е само началото на безкрайният филм на вашето семейство. Обичайте се, радвайте се, прегръщайте се, целувайте се, събуждайте се всяка сутрин все по-влюбени, заспивайте всяка вечер все по-уверени в любовта и в щастието. И никога не се предавайте, защото това би развалило всяка една магия. И съм сигурен, че любовта ви ще се носи по тези облаци в небето, ще откривате светове, ще откривате, кръщете и нови галактики. И това ще бъде само единствено, защото вашата любов е направила най-големият взрив, енергия, която и ние сега усещаме. Помнете тази дата, винаги казвам, на вашата златна, на вашата диамантена, на вашата платинена сватба я помнете. И винаги на 14 септември си спомнете, обикновено мъжете забравяме дати, ама днеска е кръстов ден, така че го помни така. Си спомнете за това, че имате прекрасни кумове, невероятно дете. Надявам се не само първото, ще бъдат и второ, и трето, и четвърто. Преди си Недялко това излезе вярно, сега ще видим какво ще стане при Ралица. И разбира се, едни невероятни родители. Искам да чуя вашите аплодисменти, уважаеми дами и господа, за родителите на младото семейство. Уважаеми родители, казват, че когато създадеш живот, когато този живот израсне пред теб, когато го възпиташ да бъде достоен и искрен човек, то може би си изпълнил мисълта на живота си. Аз съм сигурен, че тези прекрасни деца, които днес поемат по един нов път, път на това да създадат семейство, ще бъде път белязан благодарение на вашите уроци за човечност, за доблест. За това как сте ги възпитавали да бъдат точно такива красиви, влюбени и уникални деца. Защото това са вашите деца. Поводът на най-голямата гордост, която може да има един родител. И като казвам деца, това са децата. И те са били такива, и те са били малки, и вие сте били малки. И те ще имат още много, много, много малки деца. Благодаря ви, уважаеми родители, за това, че ги възпитахте, отгледахте и превърнахте в едни достойни хора. От днес едно ново и невероятно
семейство. С дълбок поклон към вас, аплодисменти, уважаеми приятели, още веднъж за най-горите и щастливи родители. Сега, традициите са за да се спазват. Хората казват, че без традиции сме за никъде. Затова, една горда майка. Майката на нашия младоженец сега е приготвила една питка, от която ще отчупи един залък. Заповядайте, един залък ще го натопи в мед и ще ви захрани, за да знаете, че винаги онази ръка, майчената ръка е ръката, която дава с цялата любов и не очаква нищо. Натопете един залък в меда, който има в тази питка. И нека първият залък бъде за казват новата дъщеря, за нашата прекрасна Ралица. Следващият залък ще бъде за онова непослушно момче, което вече се превърна в истински герой и стожер на ново младо семейство от днес. И да знаете, мило младо семейство, майките са за цял живот, за да се обичат. За това са и бащите, разбира се, но майчината ръка сега ще даде един голям залък. Знаете ли, може би след младоженците е ред да натопим по един залък и за кумовете, така че натопете по един залък в мед и дайте на кумовете, че на някои идеи си казаха гладни били, а пък хората казват куми, кума, гладни да има не бива. Няма как, най-важните гости са на кумата първо, разбира се, след това ще дадем един залък и на кумът. Само преди 3 години, без няколко дни, ти беше в тази роля и беше нещо много, много хубаво. Сега, след като Силвия ви се храни с този залък, още една горда майка, Боряна. Искам да заповяда и тя да отчупи от тази питка. Колежка Силвия, дай тази питка още веднъж, за да може нашата прекрасна майка на болката също да отчупи по един залък и да даде на младото семейство, защото когато имаме прекрасни, невероятни майки, няма как да не ги удостоверим с вниманието, с щастието, с любовта. Заради онези уроци, които са им дали, заради онези дни, в които са ги прегръщали, онези нощи, в които не са спали. Това съм като нощен хоризонт, не спирам да приказвам, уважаеми дами и господа, това ми е работата. Още една прекрасна и невероятна майка, която дава от майченият залък. Забравихме младоженеца. Няма как и младоженецът. Няма да го забравим. Да, аз просто мислех, че той бързо е лапнал този залък, но се оказва, че един прекрасен нов син, казват, ще има във вашето семейство. След сладкото, уважаеми дами и господа, обикновено идва ред и на леко горчивото, защото в живота винаги е така. Редуват се сладко, редува се горчиво. И сега, бащата на нашият младоженец е приготвил най-дълго кътаното вино. И защото сватбата е през лятото, това вино е бяло. Знаеш ли, в народния фолклор има само една единствена песен за бялото вино и в нея се пее "Ой ти бяло вино, що не си червено". Но точно в този момент сега най-гордият баща ще даде по една глътка от това вино. Заповядайте на младото семейство. Давайте с тази чаша на прекрасната Ралица, после на прекрасният син по една глътка от това резливо вино. Да отпият и да знаят младото семейство, че винаги в дните, макар и понякога да ви е малко тъжничко, ще си казвате обичам се, обичам те, обичам се, всички се обичаме. Това е най-хубавото нещо в този свят, да обичаш първо себе си, после младоженеца и после булката, но това е щастието. И сега на кума. Кумът ми е най-важен тази вечер, затова искам нашият прекрасен кумът да отпие една глътка от виното. Да, ако искате заобиколете, ако искате директно му го дайте. Чакайте, аз да заобиколя камерата, да не влизам, че от вашия сватбен филм само аз ще излизам. Куме, пия една глътка. Пия една глътка, сега да видим какво ще кажеш ти. Как е това вино? Не е лошо. Със сигурност не е лошо. Не е и червено. Не е и червено, да. Ти си дълтониш червено, бе, брат. Добре. Обаче е горчиво. Значи, какво трябва да извикаме? Горчиво! Горчиво! Помагайте! Горчиво! Хората са казали, че от първия път, като не стане, може и от втория. Дай куме още една глътка от това вино. Как е? Пак е същото. Пак е същото. Ми добре. Горчиво! Горчиво! Силно се надявам, че третия път ще стане. Една глътка. Изпи го цялото вече, да няма да се мъчим. Чакай малко. Кума трябва да е доволен. Вече е сладко. Те сега и пробвайте това вино. Айде кумата. Сигурен съм, да. Имам цялото време на света. Цялото време имам. Кое не търси? Ай, рези ли натърсят? Те като натърсиха рези и какво стана? Намериха ли на? Сладко е. Тоест, идеално е. Да. Но може още малко да променим вкуса. Да, всъщност да. Горчиво! С виното до тук. Дойде моментът, в който едни горди родители са приготвили по една китка здравец. Вече виждам, че е във вашите ръце. Това са на нашата прекрасна булка Ралица
родителите, които сега ще подарят китката здравец. Заповядайте, подарете, уважаеми родители, тази китка здравец на младото семейство. Нека всеки от тях да има по една китка в ръката си, защото казват, че здравецът нито съхне, нито вехне и така зелена да бъде тяхната любов от тук нататък во век и веков. Това даже го и римувах, но такъв съм си аз, поет. Така че това са вашите родители, мило младо семейство. Знаете, че те ще бъдат до вас винаги, винаги, винаги. Заповядайте, уважаеми родители. Сега, защото само преди 3 години вашите кумове ритнаха това менче и излезе правилното. Каква е традицията? Ако излезе бяла хубава мома с бяла китка, ще бъде момиче следващото дете. Ако бъде червена, ще бъде момче. С цялата увереност, която имате по пътеката с цветя и рози, давайте, преминете на финалът, на който само единствено булката има предизвикателството да ритне това голямо менче. Така, страхотно. Нищо не излезна. Не. Пак дърите. И червено излезе, не само. Бяло и червено. Няма значение какъв ще бъде пола на следващото дете. Сигурен съм, че то ще бъде заобиколено с цялата любов, с цялото щастие и с всичко това, което може да му дадете, именно да бъдете прекрасни родители. Давайте през цялото платно, защото сега кумовете ще имат честта и привилегията да съберат тази дълга бяла пътека, по която вие преминахте и да ви я подарят като първи сватбен дар. Логично, разбира се, скъпи приятели, първият сватбен дар и тази пътека, по която младото семейство минаха, отива в ръцете на нашата булка. Тя се счита за пазител на домашното огнище. Рали, говоря, моля, слушай. Да, все пак все още имаш водещ на тази сватба. То отива в ръцете на нашата булка, което означава, че тя ще бъде стопанка на семейното огнище. Домът е там, където сърцето ти се чувства наистина на място. И това е така. От днес вие вече имате един дом и то е в сърцето на другия.